Здравейте на всички от нашия 12-ти епизод. Пореден, мисля, че той се пада на Lunch and Learn. Днеска е 1 март. Най-вероятно ще го излучим другата седмица този епизод. Но много се радвам, че днеска имаме различен, малко по-нов формат, който ще експериментираме и да го направим. И той ще бъде под формата на интервю, като за наш първи събеседник за едно такова интервю съм поканил една успешна бизнес дама, която е супер готин и слънчев човек, с който се познаваме от има няма 4-5 години вече. И искам да ви представя Вергиния Накова. Като аз ще я задам малко въпроси, тя се представя малко повече за себе си. Това, което аз мога да кажа, ще имат супер готина бизнес академия, която аз имах удоволствие да преподавам преди 2-3 месеца. Имаше интересни перипетии тогава, когато трябваше да преподавам една вечер, докато бях заседнал с колата на един гараж, не мога да кача нагоре. Но така де, ще си поговорим, може би, на такъв тип теми в днешния Lunch and Learn. И така, Вержи, представи се. Привет на всички, здравейте, казвам се Вергиния Накова. Тази част с представянето винаги ми е била много, много трудна и много сложна, защото аз съм от хората, които много обичат да говорят, обаче не обичам да говоря за себе си. А пък отделно с това, до момента съм се занимавала с така доста неща, които може би са сходни, близки една с друга, и ми е много трудно да определя, нали, себе си като, да кажем, една професия, примерно, да кажем, обучител, тренер, коуч, маркетингов специалист, собственик, менеджер на тренинг академи. Но основното нещо, което аз и моят екип правим последните вече 8 години, е работим с български международни компании и им помагаме да подобряват бизнес уменията на своя екип и на своите служители. В това нещо се включва комуникационни умения, менеджмент умения, работа в екип, лидерство, презентации. И всъщност това е нещо, което в последствие на моята кариера установих, че много обичам да правя и изключително много ми харесва. Този бизнес започна, между другото, като едно хоби, като нещо странично на основния бизнес, който имахме тогава, маркетингова агенция. Впоследствие се разви и всъщност стана основното нещо, което аз и моя екип правиме. Ами, много яко. Разкажи някоя забавна история за себе си, преди да започнем официалния стрим. Ти беше трудно да разказваш, но аз те прекъснах. Забавна история за мен или последното много смешно нещо, което се случи по време на Което и да е, което прецениш. Ами, сега, забавна история със себе си, може би първия път, когато организирах обучение, кога беше преди много години, бях на 25 години, работех в една международна компания. Тогава всъщност представителството, което беше в България, имахме разни такива едни перипетии. Собственика не беше в България, беше в чужбина, беше в Русия, месец и нещо, нямаше много досег до него. Офиса в България, общо взето, беше оставен такъв налеко на самотек. Парите в банковата сметка бяха свършили, колегите леко се бяха отчаяли, нали, какво ще правим, общо взето, какво се случва тук. И аз им казах: бе, хора, вижте сега, ние с какво занимаваме? Ние се занимаваме с организационно консултиране. Ето за това сега. Това ви говоря, значи, преди колко е, 10-12 години, нещо такова. Казвам: сега какво правим? Организираме един тренинг и тема как, кой ще го водите? Тренерите са ни чужди страни, те ги няма в България. Казвам спокойно, аз ще го вода. Трябва, нали, тук основното нещо, ние трябва да изкараме пари, си платим тока, си платим заплата. Наехме зала в Хилтън, измислихме тема, то пък вече се оказа голям успех. И всъщност това беше, да, първия път, когато правих обучение. И тогава всъщност осъзнах, че много ми харесва и че ми допада. И може би това е едно такова качество, което в последствие го открих за мен. Но когато има трудности, когато има някакви много грандиозни проблеми,
има хора, които се затварят, това нещо много ги потиска и общо заето, нали, как да кажа, стават малко като те фриз механизъм, замръзват буквално. Докато на мен, когато има проблеми, казуси, много ме бива да откривам нетрадиционни решения. Много яко. И какво пе така решихте? Децика, трябва и ми, ние заплати бяхме си за плачем стената, тока. още Айде, заето давай. трябваше да се взимат заплата. Щяха да ни спрат тока в офиса. Представяше си повечето консултантска агенция да изпрат тока в офиса, защото няма контакт с шефа. Да, това е силно. Е, виж, аз не бях сещал да кажа, че ако не И бачкат все хора, пак че им тогава спрат бяха тока. други години сега. Твоите колеги, предполагам, са още заето 23, 24, 25 годишни. Знаете, могат да си Да. представят България 2008 и 2009. Това беше различно нещо. И въобще България в комуникация с другите страни по света. Нали? Те и технологиите бяха тотално различни и така нататък. Всичко беше много по-бавно. Много по-бавно. Много. Не знам, аз сещам за един куриозен случай. Те част момчета, с които бяхме от самото начало, го знаят, в който в момента, в който ни излезе фактура от ЧЕС, тогава ние имахме в общи линии около 24 часа да я платим. Защото иначе ни спираха тока, понеже ние бяхме наематели, прищите наематели пък не си бях платили една фактура, а пък той е записан на тях, а пък ние няма как да им я платим за тях, защото не знаем какъв им е техния клиентски номер. Звъним им, казвам, пичове, платете си тока, си както трябваше ви дам парите, тъй като не няма го платим. При което ние имахме сигурно 2-3 случки, където ни спират тока в нашия офис и всичко, деца, спряно, стоиш и чакаш да Абсолютно. дойде. Подобен казус беше и по време на пандемията. Аз няма да забравя петък 13-ти. Значи, ние работим с много големи международни компании. 2020 година ни се очертаваше да бъде толкова силна, че ние бяхме наредили календара, може би за 6 месеца напред. Почти всеки ден имахме обучения, 5 тренера в академията, звънят някакви HR-ки и казват, може ли един тренинг за примерно края на април? И не ли нашия менеджер обучение казвал, не, на края на април не можем, няма. Примерно в септември. Нещо такова беше. И ми си казваме, боже, тая година е просто бум, нали, апогея на всичките ни усилия до момента. И обявяват пандемичната обстановка и точно беше петък 13-ти, почват да валят едни имейли, може би имахме към 20 имейла с откази, защото нормално, нали, някак да го проведеш това обучение. И ние тогава бяхме предимно и основно на живо, в смисъл всичките лъкшопи, тренинги. Сега няма да влизам в детайли, има, нали, когато се казва обучение, много хора си представят само един формат, т.е. един обучител идва и ти говори някакви умни неща, нали, ти слушаш, но реално има изключително много формати, под които може да се проведе това обучение. Нали, от най-скучната лекционна част до тимбилдинг, където всички правят само някакви упражнения. Така че, но основата на нашия бизнес беше интеракция с хората и то просто нямаше как да стане. И буквално замръзнахме 99%, да кажа 100%, няма нищо. И тогава ние, всъщност още отпреди си бяхме направили една онлайн платформа, но ни използвахме само за B2B клиентите. Там бяхме качили тренинги, материали, така че да ни бъде по-лесно да си оптимизираме процеса на работа с екипи. И тогава буквално за една седмица казахме, ето сега ще направим един e-learning и го пускаме B2C. Нали, моите колеги бяха много изненадани, ма как така ще пуснем B2C, нали, масово, ние в този момент не го бяхме правили, кой ще го направи? Еми, кой ще го направи? И ние ще го направим. В офиса сме само жени, само искам да кажа. Да, билднахме си я, пуснахме си я, всичко е перфектно, поне тогава, нали, започна много добре. Сега, в последствие, естествено, си наехме IT компания, която да може да разчитаме на сапорт. Но това всъщност се оказа едно от най-добрите неща, които можеха да ни се случат. В момента над 70% от нашите приходи, всъщност B2B и B2C, са от онлайн платформата и тренингите, които тогава подготвихме. Даже имах едно интервю с Forbes и дамата, журналистката, ме пита, добре, и сега, нали, кой ви изгради? И аз казвам, ми ние. И тя, е, кой вие? И аз казвам, ми аз и почвам да изреждам, нали, колегите, тя, ма вие не сте IT-та. Ми да.
Има, вие сте жени? И казвам, да. И, да, може би в нейната глава беше много странно, така как може, нали, жени, Не, то между които другото, аз даже се не чудя са как яйците, всъщност. виж си направят ти лърнинг, брат. Как го направихте това нещо с платформа и така нататък, защото знам някои други компании колко ресурси скъбиха за правенето на платформи. И Ами как това е всъщност така, го изведнъж направихме стана? основно заради моя бекграунд в IT сферата и другото е, че ние много дълго години се занимавахме с маркетинг. Имахме екип при нас, който правеше сайтове. И общо взето сме доста дигитално грамотни, за да може да си избереме тулове, които му ни свършат работа. И след това, като нали, действаш agile, като видиш, че проекта се оказва успешен, тогава почваш да го надграждаш. Общо взето въпросът е да стартираш с нещо, което работи и което ще ти свърши работа сега, на момента, не след една година, след 5 години, нали, след 10 години. Да, това И е ако е много важно успешно, също да се продължаваш. чуе, че просто някой път нещата трябва да се пачнат колко да работят, за да можеш да правиш кинти, а не да правиш колелото на ново да го реинжинирваш. Да, или поне да тестваш. Тоест, има ли смисъл да инвестираш време и пари или няма смисъл? Колкото Добре. по-бързо го разбереш, толкова по-добре. Това е супер яко. Кое ти дава сила винаги да продължаваш да измисляш такива неща и да справиш някакви проблеми? За съжаление, като има проблеми. Когато нещата са супер, когато всичко е наред, тогава аз лично, нали, говоря за моя характер и съм много благодарна, че имам колеги в офиса, които не са така. Започвам да го карам много лежерно, така на много по-низки обороти. Понякога даже си се ядосвам на себе си. Си казвам, ей, нали, едно време колко бях енергична, колко неща върших, а по сега как, нали, спокойно го давам. И даже леко се чувствам така и виновна, нали, че едва ли не наплакам максимума от себе си. Да, различни. Между другото, лидерския стил и това човек, дори предприемаческия стил, изключително много зависи от характера на човек. Изключително много. И е много важно човек, когато е менеджер или когато стартира бизнес, много добре да познава себе си и своите силни и слаби страни, за да може така да организира организацията и хората около себе си, че общо заето, как да кажа, да нареди пъзъл, да си намери такива хора, които да го допълват, а не да бъдат точно и само като него. Примерно аз ако в... Даже това е един проблем между другото на лидерите, че като има проблеми се чувстват самотни, нали? Че едва ли не само те поемат отговорност. И аз също имам такива случаи, където така си мисля и си казвам, ето сега, нали, основно на мен зависи. Обаче после се замислям и си казвам, добре, че имам колеги, които са изключително стабилни, изключително процесно ориентирани, как да кажа, изключително методични, така че когато, примерно, моята енергия така повпадне, защото, нали, вече няма проблем, който да я подклажда, те могат да продължат да дърпат влака с същото темпо и с същото качество. Добре, ние тук влезнахме в една тема и между другото и въпросите, които ти справих, преди ми няма, обаче може би ще е интересно за останалите. Добре. В Human Design, доколко спомням, ти си запалена също в Аз това. ли? Не Но толкова хора много. около мен. Да. Да. А Аз ти съм хората смяташ ли, че има запалена по нещо астрологията, вярно? но да кажем е... Да, разни. Смяташ ли, че има нещо вярно в Human Design? И пробвал ли се да Оу. правиш профили на хората около теб? Ами, сега аз пак, нали, да кажа за human дизайна, не съм много сигурна, защото не е много моето нещо. Но виж сега, ако ме питаш за астрология, там може да влезем в други води. Нали? На мен, кога беше преди, може би 7, 8, 9 години, бях в някакъв такъв процес на... Имах много голямо желание да разбера себе си, да си разбера характера, защо взимам някакви решения, нали, защо правя някакви неща, защо ми се случват други неща. И може би много хора около 30-те попадат в някаква такава... Аз няма да го нарека дупка, но да кажем момент на преоткриване на себе си. И тогава съм минала през всякакви школи. То не е психология, NLP, чакри, каквото се сетиш общо взето. И да кажем, има няколко направления,
които ми дават отговори. Едно от тях е астрологията, нали? И тогава, между другото, така, доста логично си обясних определени неща. И си друго нещо са няколко течения на психологията, които общо взето те са повече такива поведенчески. Те се базират на това какви навици ние сме си изградили, какви невронни мрежи сме си изградили, нали, на базата на тези навици. И всъщност как много често ние смятаме, че управляваме в себе си, но реално нашите навици управляват нас. Нали, защото ние имаме навици за справяне с конфликти, имаме навици за комуникация, имаме навици за абсолютно всичко. И нали, процесите, биохимичните процеси, които ни се случват в мозъка, са толкова бързи, толкова неконтролируеми, за съжаление, от нашата свободна воля, че много често, ако искаме да променим характера си, просто доста сериозно трябва да поработим върху нали, навиците, които сме изградили до момента. И то е доста сложно и трудно. Та така, да, поведенческа Добре, ами терапия с астрологията, и астрология. всъщност, да, аз Нищо не общо между съм от двете. феновете пък на астрологията. Какво каза Даже Марти? грам. Не съм от феновете на астрологията. В Не е смисъл, нужно. То мислил е. съм ги, да, но някак не ми се връзват някакви неща, обаче пък ми идва един друг въпрос. Ти как си избираш хората в екипа, в който работиш? Мисля, Тест. твоите хора. С тест. С тест. Ами, какво имам предвид, като казвам те? Значи, как си ги избирам? В началото, когато бях неопитна и когато, нали, и не разбирах толкова много, общо заето беше, този човек е умен и ще ми свърши работа. Тоест, намирам човека, после му намирам работа. Това е тотално непродуктивно, нали? Това е лошо и за бизнеса, и за колегите, и съответно и за самия човек. В момента подхождаме изключително професионално, т.е. ние си имаме разписани процеси, задачи, предвиждаме какъв обем от работа или, примерно, ако имаме нови задачи, които ще трябва да правим в зависимост от проектите, много ясно преценяваме профила на позицията, за която ни трябва човек или ролята. Сега, нали, ако сте по-модерна компания, вече няма позиции, има роли, в които се влиза, нали. За old school са длъжностите и позициите, но да кажем, нали, ролята, точно какво трябва да изпълнява, как да го изпълнява, и след това на базата на това нещо почваме да търсим човек, нали, който да може да го направи. И първо търся професионални качества, които трябва да мачнат, и след това задължително търся и личностни качества на този човек. И просто наемаме, тестваме. Започва, ако не се справя, нали, разделяме се с най-добри чувства много бързо, за да може да дойде следващия. Добре, това е интересно. Аз сега наблюдавам и в много от другите компании също как правят процеси, специално взимането на хора. И всъщност аз като преди започна Encorp като компания, бях ходил някои интервюта. Мисъл да видя дали има някоя компания, да си кажа, с която да си харесаме, с която да мога намеря това, което търся. Да. Беше много интересно, бях в общи на няколко крайности интервютата. Единия стил беше, пич, вземи то тест, имаш 8 часа да го решиш заедно с задачите в него. Другите бяха, дай се видим си поговорим някакви несвойствени неща. Третите бяха, ти си 5-6 човека в стаята и почват на кръстосан разпит да те питат някакви истории. Да. И аз някакси от всички тези процеси, които бяха наложени там, не успях да намеря нещо, което според мен е да бъде изцяло right. Да. И заради това, примерно при нас започнахме и нашия процес всъщност за наема на хора, че ние започваме с един разговор, който е нормален си разговор, да видим човека дали е готин като човек, дали ще се впише в нашия екип. И след това вече влизаме и в малко технически детайли, за да може да видим какъв импакт той ще има върху работата, която е при нас. Абсолютно. Това Ние според те е подходящо ли е? първия разговор винаги с всеки един кандидат е обясняваме кои сме ние, какви сме, каква ни е фирмената култура, кои са, какви са ни ценностите, какъв тип, как да кажа, начин на работа при нас е окей. Общо взето, това е динамиката на нашия екип, за да може, нали, този човек да прецени дали ние сме неговите хора. За мен това е изключително и всъщност много, много важно.
Също и ние не можем да преценим дали той може да, нали, да пасне, общо взето, дали това нещо е за него. И след това вече преминаваме към. Вече тук позицията е много специфична, но да кажем към техническо интервю или технически задачи, за да видим общо взето как се справя. Между другото, преди много обичахме да работим с джуниори, особено като, нали, все още маркетинговата агенция аз я управлявах, и ние да си ги научим. Сега вече мисленето ми се попромени, просто защото структурата ни се промени. Ние тогава бяхме много повече хора и имахме ресурс, който да, нали, да се занимава с джуниорите. Сега предпочитаме да не имаме хора, които имат вече знанията и компетенциите, т.е. веднага могат да влязат и да допринасят с някаква стойност за компанията. Но все пак ние сме и доста малък екип и общо взето голяма част от нашия екип са тренери и хора, които създават съдържание. Ние работим вече 7 години заедно. И сме си създали едно особено, което е ядрото, нали, на нашия бизнес, това, което ние даваме на клиентите. Сме си създали изключително много доверие, професионализъм. Общо взето аз, моите колеги, имам безкрайно доверие, че ще свършат работата по възможно най-добрия начин, даже понякога дори и много по-добре от мен. Това също, между другото, от една страна е много хубаво, когато дълги години работиш с установен екип, от друга страна винаги е хубаво от време на време да влизат и нови хора, така малко да създават дразнение, нали, да държат останалите в кондиция. Има и нещо друго, ако един екип много дълго време е само той се капсулова. И след това, когато тръгна да се разраства, е много трудно на новите хора да паснат вътре в екипа. Това е много интересно. Аз не го бях мислил точно по този начин, но не знам, при нас заради това реално правим винаги това първо интервю, където е просто да си говорим. Защото някой път, деца казвам, може да имаш супер добър професионалист, който обаче е много конфликтен или пък не се връзва в екипа. И това е нещо, от което аз гледам да пазя себе си, да пазя и колегите тук, които са в нашата компания. И което ме навежда на следващия въпрос. Как се справяте в конфликтни ситуации? Как ти се справяш в конфликтна ситуация? Ние нямаме конфликтни ситуации. Аз Изобщо. не, изобщо. Може би сме имали в началото, всъщност, конфликтни ситуации тогава имахме много, когато паралелно работеха и Тренинг Академи, и Маркетап, и бяха много големи екипи в един и същи офис, и те с един човек, който ги управлява аз. И всъщност аз бях точката на конфликта, и офисът беше също точката на конфликта. Те се бориха за пространство, нали, в офиса, общо взето, за заседателни зали и така нататък, и за моето време. Между другото, много е важно конфликтите, защо се получават. Дали са заради организацията, т.е. липса на организационни ресурси. Те си има едни, между другото, 8 причини за конфликт. Разнопосочни задачи, които се дават, лоша структура и така нататък. Или защото хората са конфликтни. Ние конфликтни хора не наемаме. При нас конфликтни хора няма. Значи това е правило номер едно. Сега, в IT сектора е по-различно. Разбирам го, нали? Разбирам го. Затова всички хора трябва да са много умели със своите социални пиар умения. Нали? Много умели. Но поне ние можем да си го позволим, защото бизнесът ни е такъв. Той е по-бутиков, нали, мога да кажа. И да, това ни е абсолютно правило. Значи конфликтни и проблемни хора не. Имали сме един конфликт. Голям. Който обаче беше на любовна основа. Това беше Аз това не го 2017-2018. знам, между другото, като история, така че ми стана още Не по-интересно. съм ли ти го разказвала? Не. О, не, не може да не съм го разказвала. Значи, където работят мъже и жени, то млади, красиви, интелигентни, готини мъже и жени, няма как да няма конфликтна ситуация на базата на любов. Имахме, между другото, това даже от една страна съм много щастлива, че се случи, защото беше един от тренерите ни в Тренинг Академи.
Сега няма да изпадам в детайли, защото това може да достигне до тях. Една дама, с един друг господин, който беше менеджер в маркетап. И просто едно такъв любовен многоъгълник се завихри. В един пък, аз не знаех нищо. И те и останалите не знаеха нищо, докато един момент така те не ме повикаха на среща да разкажат за любовната ситуация, която се случва. И аз казвам, добре, сега аз какво мерич казвам ли тук да ви пода, нали, какво? И така, както и да е, 2-3 месеца, нерви, опънати, погледи в коридорите, нали, незасичания. И в един момент всички напуснаха. Което беше тогава голям проблем, голям казус, защото не напуснаха само хората ми, да кажем, напуснаха на единия менеджер и неговите служители, защото пък те останаха без менеджер. Да, и това, между другото, малко фасилитира процеса за маркетинговата агенция да я оставим на страна и всъщност дигиталната дейност да я прехвърлим на едни наши партньори. Така че всяко зло за добро, но това е единствения отчетлив конфликт, той беше на любовна тема. Но пак не беше междуличностен, защото хората са конфликтни. Да. Просто се влюбват, разлюбват, събират, разделят. Аз на това му Така от викам живота. любовен тъпоъгълник, както се е Да. получил. Да, нещо такова. Много интересно. И аз, между другото, доста компании са имали такива неща. Включително и при нас, всъщност, едно от най-големите напрежения, които се беше получило преди години, беше точно покрай една лекопава служителка, Да. която беше при нас, но дет си казва, аз се радвам в момента, че всички жени, които работят в нашия екип, или са заети, или са женени. Така че, да. Да. И може би Е. сега, нали, като сме само женски екип, не че сме гонили мъжете, то просто така се случи. Да, и аз това съм го чувал. Той Любовни при казуси нас няма програмистки вече. няма. А В смисъл значи в има нашия екип. компании големи, които забраняват на двойки в екипите. За мен това е пълна глупост, защото ти не можеш да спреш гората да се разлиства, нали? Просто приемаш, имаш някакъв риск асесмент, работиш с млади хора, това са неща, които могат да се случат, нали? Случват се, идват, заминават си. То, между другото, след време остава малко и като офис хумор, нали, с поучителна история. Това е като все едно приказките и басните в фолклора, да се предават от поколение на поколение. Тоест, веднъж като има някаква такава случка, то после остава като за, как да кажа, урок за следващите, които идват. Така е. Той при нас разказва истории, така че абсолютно Но съм хора, съгласен които за това. са груби, за съжаление, между другото, това много често го виждаме, когато работим с IT екипи, защото работим с доста IT компании, с които имаме различни програми. И много често, аз съм в пълен потрес, но съм се научила да не показвам, когато съм, нали, потресена от вижданията на някой. Но в IT компании много често го виждам и от служители, и от менеджери, и от тим лидери. Една такава грубост в общуването, един такъв менталитет е, аз щом съм синьор, значи съм прав, оперативки с едни въртене на очите, просто тотална липса на проява на уважение в комуникацията с другия човек. И даже, нали, една IT компания, която в момента имаме дългосрочни взаимоотношения, през известно време правим обучения. Виждам, че чака, защото аз с тях бях в първите обучения, колегите продължиха с следващите, и като си говоря с тренерите, значи след на третото, на четвъртото вече има аха момент. Някой да си каже, ми може би пък не съм винаги прав. Може би пък не е редно да го увиквам на среща. Нали? И затова казвам, че всъщност, когато е малък екипа, менеджерите имат лукса да избират, когато трябва да бъде голям и когато, да кажем, средата предпоставя такъв тип поведение. В технологичния сектор е наистина масово липсата на социални умения. Тогава, каквото имаш, разполагаш и се опитваш да ги моделираш по някакъв начин. Да, това е доста интересно и яко. Иначе аз съм го забелязал, че просто програмистите, между другото, знаеш кои са най-тежките програмисти, с които можеш да си говориш? Най-трудните. Системните Кажи. администратори.
Защото те свикнали да си говорят с компютри и да псуват по цял ден за това, че нещо не работи. Ние преди 3 години пуснахме един наш мини проект. Може да Да. кажа нещо, камерата ми, прави се. И тогава трябваше да работим с един системен администратор, който живее в Испания, българин. И обаче си е направил негова си къща, решил, че ще трябва да се направи дейта центъра в къща и се работи само оттам. Разбира се. Аз толкова Къде курни в другаде? минута не можех просто да му смогна в един момент. В смисъл, полезната част от съобщението, което той искаше да каже от изречението, бяха примерно 20%. Да. Така де, тогава го Много. забелязах и след това в една друга пък софийска компания, с която отидохме работим след това, тогава пак го видях абсолютно също нещо, си говоря с някакви готни усмихнати хора, изведнъж преси с админите и се почват като сливенски кароцар в общи линии. Има една така реплика. Да. По този начин. Марти, много менеджери не разбират и не осъзнават и тим лидери, тук слагам, че продуктивността в офиса до голяма степен зависи и от работната атмосфера. И когато тя е напрегната, когато, примерно, ние не можем да си кажем нещата от страх, че някой ще ни се развика, няма да сме разбрани, ще подразним някой, нали, някой общо взето да ви казва да дърпаш дявола за опашката, че да видиш какво ще се случи. Това води до грешки, това води до проблеми, това води до ниска мотивация. Добре. То наистина си е така, по принцип, аз някои от нещата, които ги правим в нашата компания, че гледаме да си имаме тези моменти. Даже сега в момента нали, ходихме в Танзания в Занзибар и мислим да правим Хакуна Матата Фрайдей, който да бъде просто 2-3 часа чил, децика да може да подсъкаме нещо с екипа, да може да си поговорим, да бъде пак такова офисно, но да не бъде работно. Супер. Да има отпускане един път в месеца и това е практика, която следващия месец смятам да наложа, даже аз трябва да го пусна в календара, да може всеки последен петък на месеца да го правим това нещо. Така, аз много харесах тея в Занзибар, как всички са Хакуна Матата и поле-поле. Да, не Въпреки, е че в много чил. началото е леко изнервящо да бъдат чак толкова чил, защото деца, ти си дошъл, ти си бачкал сума ти време, да можеш ти еш там. И изведнъж отиваш, платил си една хубава сума пари и чакаш 2 часа и половина те настанят в хотел. И ти като ги питаш какво е, и те всички са, поле, поле, какво на Да, матата, те не са се другата притеснявай, крайност. спокойно, какво, къде бързаш? А ти вече си е така стиснал всичко и гледаш само как да отидеш да си починеш малко. Но така де, затова смятаме да го направим и тук и при нас ние си имаме няколко практики, които са примерно това с нарглето. В офиса в някои компании ще ни обесят сигурно заради това, че го правим. Добре, Но това пък с при наргилето нас не и ви ли е стана... много ексклузивно? Какво правят хората, които не обичат да пушат наргиле? Ми търсят си работа обикновено. Еми ето, значи, това с Не, наргилето шегувам реално се гледате с... да си го правите, за да ви е кеф на определена група от хора, които, нали, обичат наргиле. Да, те от тук могат да се мютнат и да си кажат, ако има някой, който не му харесва нарглето, Да, но... то така е. Шефа пита, сега публично ангатете и си кажете. Аз не искам, не ми харесва сакън. Като цяло, повечето хора мисля, че казват, да, давай, Валери, мисля, си анмютна. Може да спуснеш камерата, ако Да. искаш. Реално решението на този проблем с наргилето е големия офис и няколко офисни пространства, така че който не иска може да се отдели от пушачите. Да, се отдели. Готина идея на Гле, нали? Това е малко като клуб по интереси, нали? В големите компании, в HP, например, си има много клубове по интереси. Но те не са инклюзивни, те са ексклюзивни. Тоест, ти ако имаш, как да кажа, интерес на Гле, отиваш там. Ако нямаш, се отделяш някъде другаде. Но може да помислите и за тип активност идеи, нали, което да включва абсолютно всички. Защото вие сега може би сте по-малки, силно нямате жени, толкова бременни жени, да я знам, хелти, настроени хора и така нататък и така нататък, или хора, които се опитват да спрат цигарите. Станете 50-100 човека, тогава много трудно наистина да се намират неща и дейности, които да... не само да се харесат на повечето хора, но повечето хора да участват с удоволствие. А не заради така
страха от това да бъдат, как се наричаше, бе? Fear to be left out, нали, да останеш извън групата. Ами, не знам, той Валери точно това каза, че при нас реално имаме три помещения, но до сега сме имали само един тотален върл противник на нарглетата, Да. който, като разбра се пуш наргле в нашия офис, му стана направо лошо, обаче беше подписал договора. Глухички. И да, и беше в Пропуши ли? друга стая, не между другото. Мисля, отделяше се и като влезе, сами почва да храня за това как това наргле мирише ужасно. Но по принцип, нарглето мирише много добре, особено ако си представиш, че има 11 човека, които са в момента в една стая, мъже само. Да, чудно. И така, смисъл, трейд-офа е добър по принцип и винаги нашия офис мирише на канела, маргаритки, пъпеш, двойна ябълка и така нататък. Да. Да, така ли? Глей, сега ти тук ме покани, аз ви нахейтих на гилето. Е, всеки е в различния клуб по интереси. Това е като една друга IT компания, която при нас обученията са след обяд и просто една от колежките, колегите няма български език колежка, от дамите тренери беше потресена как в 3:30 те почват да пият. Значи тренинга от 1 до 5 и тяхната фирмена култура е в 3:30 се отварят бутилките. Ех, не давай идея, че тук ще има Да, и тя ми вика, още Андрей, защото някакъв ти нали си евент. работила в IT компании. Това нормално ли? Според зависи, ето в някои компании е нормално да пушиш на ангеле и за тях това е тотално окей, нали? Те не смятат, че нещо не е окей, както и в 3:30 да почнеш да къркаш уиски. Нали, но въпросът е, че като дойде външен човек, било то примерно контрагент, партньора, нов човек в екипа или хора, които са на интервю, защото те в момента активно търсят хора, между другото да наемат хора. А това е американска компания. И може би тяхната фирмена култура, почваш да пишеш в 3:30, е толкова специфична, че не е особено привлекателна за масата други хора, нали, отстрани. Той си трябва да се приобщи нов елемент, той трябва да има много конкретни, нали, същите интереси като тебе. Това с пиенето, по принцип, де си казва, аз никога тук не сме имали прием, някой си отвори една бира, особено когато е бил тежък ден и така нататък. Обаче да се хваща да се кърка уиски в 3:30 и то това, ако се случва всеки ден, малко ми идва too much. Да. Като културно, да, всяка една компания си има нейните си perks, ако може така да го кажем, и социална Примерно, политика за знаеш какво хората. аз разбрах? Ние много обичаме в офиса, станали 12 часа, отиваме да ядем. Нашия офис е на Витушка, има си там някои заведения, които ни харесват и в 12 часа отиваме, сядаме в заведение. Като сме си кор екипа, това е окей, защото всички имаме, как да кажа, еднакви навици. Обаче, когато сме по-голям екип, аз почнах да забелязвам, че това не е окей, защото някои колеги са на диета, примерно. Други не искат да си ядат заведение, защото им е прекалено много време. Да я знам, трети искат да си свършат някаква друга задача в това време. И в един момент се оказва, че половината отиват групово, нали, всеки ден обядват заедно, другата половина си правят различни неща. И на мен тогава това ми беше малко такова звънче, че всъщност реално погледнато то ритуал на обяда, нали, не е особено инклюзивен за всички. И започнахме леко да го разчупваме общо заето този модел. Това пак е интересно. Ние при нас в един момент се ходиш до едно краси, където е тук близко до нашия офис, там да се хапва, но мисля, че последните, не знам, доста време, почти изцяло се хапва вътре в офиса и ние поръчваме. И така и хората, които концепция, аз не съм ти разказвал, да мога да ти бъде полезно и примерно до 1 час. Буквално като някой път, примерно хапваш сам, сложиш слушалките, пуснеш телефона и да огледаш. Да. Защото иначе ти е едно изгубено време, където нищо не правиш. Само ядеш и мляскаш и дъвчеш. Забравихме историята, която беше за яденето. За яденето. Да. В началото аз ето подканих гостите Да. на камерите, пък ти каза, че те обядват. Тя
просто на нас ни се сложила сторила много забавно, защото беше безумно нелепа на един менеджерски тренинг, когато пак през Zoom вебинар една дама явно не знаеше, че е пусната камерата и през повечето време си белеше моркови, картофи, нали, решеше си разни неща за готвене. Но тя пък и от време на време, тя беше и много дейна, активна. И нали знаеш, Зум, като някой вземе думата и той почва да става на фокус и просто през Да. известно време, да, тя много се включваше. Докато бели картофи и прави други неща. Еми, какво да кажа? Нещата от Важното е да си живота. ден, да. По едно време се усети, мисля, че стана неудобно да си изключи камерата. Ето е хубаво, че не е бил някой... Някоя по-палава си остава камерата включена, че тогава могат да станат още по-големи гафове. Защото готвенето добре, ама други и неща това могат много да би не са добре. Дигнал рейтинга тогава на тренинга. Но не се е Между случвало до другото, да. момента. А добре, ти не си ли мислил нещо е такова да се направи чисто като маркетинг кампания? О, Боже, не. Мисля, с такъв тип горила маркетинг, не е ли нещо, което всъщност, защото ти имаш много опит в маркетинга, Да. не е ли нещо, което потенциал може да докара много Може. сабскрайбъри или вилъри и така нататък? Може. Ма зависи кой на каква аудитория иска да се позиционира. Аз съм много консервативен характер и всъщност ние, нали, това, което работим, то е основно B2B насочено, с дългосрочни отношения и ако нещо такова се, нали, използва като реклама, това означава, че приключват всичките B2B отношения, които ние имаме. Например, ако някой е много B2C насочен, как да кажа, няма проблем с консерватизма, знае, че всяко чудо е за 3 дена. Може пък да е интересна кампания. И сигурно ще има резултатите. Хората обичат сир. Знаеш, коя е една от моите любими реклами, която не съм сигурен точно, че е реклама. Коя? Обаче, според мен, ако го е направил Марто Попов, го знаеш. Да. И той преди известно количество години трябваше да участва в едно предаване, където беше прямо по Bloomberg. Обаче по грешка отива в предаването Да! България On Air. Те са на И... едно и също място. Почти на едно и също място, обаче отива в друго студио, при друг водещ, в друга телевизия. И отиваш и той влезе целия с микрофон и всичко останало. Да. И само такова вика, здравейте, Мартин Пов, пък той, който е водещ, очаква изцяло различен човек да влезе при него. И само такова вика, за коя телевизия сте на живо в ефир. И то Марто повика за много Ейс готино. Да, това е съседната сграда. Да, много готино. Но той Марто има много голямо чувство за хумор и... Да, по спомням принцип си. Аз съм си говорил с него, той каже, че това не е било умишлено. Обаче е такова нещо като реклама. Ти си представи колко огромен органичен трафик можеш да караш с едно е такова нещо. Мисля, да излъжваш по государен ефир в дадения случай, видеа в интернет, които ще ползнат, всеки един ще иска да го покаже на някакви негови приятели. И всъщност ти по такъв начин може да направиш някаква брутална маркетинг кампания. Ами всъщност знаеш ли какво? Защото тя за маркетинг кампанията, тя се разделя на етапи, нали? Така може да осъществиш само първи етап, т.е. хората да се запознаят с теб, да знаят, че съществуваш. Но след това та аудитория, за да я придвижиш в следващите, за да се достигне, примерно да кажем, някакъв резултат, покупка или така нататък, вече изисква много повече усилия. И, нали, затова е много важно да привличаш точната аудитория за теб. Нали, може да е малка, но ако има интересите, които ти имаш, ако намира стойност това, което ти правиш, нали, тя ще конвертира много по-бързо и много по-лесно и с много по-големи мащаби. Може да имаш огромна аудитория, но тя да е събрана от кол и въже, нали? Но да не се интересуват конкретно от лидерски тренинги. Защото мама ги е родила такива, те са прекрасни, тя всеки ден им го казва, нали? Те просто не могат да разберат, че то колегата има проблем с тях, като те нямат проблем с никой друг. Те са си чудесни за себе си. Нали, такъв човек не може да все още не е дозрял или пък може би никога няма да дозре до момента, в който си каже, бе, сигурно пък има някаква методология в това да работиш с хора, да кажем. Може би пък има нещо, което мога да науча, може би пък има нещо, което мога да си промена в характера. Примерно при нас, знаеш, кое е най-голямото предизвикателство за бизнес уменията и въобще хората, които са на менеджерски позиции, пък дори и не на менеджерски позиции.
Много Не, често кое? смятат, че това е черта на характера. Тоест, ти си Mm-hmm. комуникативен, не си комуникативен, подреден си, не си подреден. Имаш лидерски качества, нямаш лидерски качества. Можеш да се пазариш, не можеш да се пазариш. Усмихнат си, не си усмихнат. Разбираш ли? Тоест, това го определяме на черта на характера. Естествено, щом е черта на характера, балканския менталитет. Аз съм си такъв и ти, ако ме харесваш, ще ме харесваш такъв, точка. Нали? Такъв съм си. Тоест, не аз се променя спрямо средата, средата е длъжна да се промени спрямо мен или да ме приема такъв какъвто съм. И това е много голямо предизвикателство. Всъщност не е така. Има методология и алгоритъм за всичко в този живот. Тя, топлата вода, е измислена. Въпросът е дали човек ще бъде достатъчно гъвкав да си каже, добре, това умение необходимо ли ми е? Нали? Дай да разбера механиката. Де да кажа, примерно на организацията или механиката на работа в екип. Не е сложно, не е, нали, трудно. Може да си каже да, мога да го използвам, или си каже не, няма да го използвам. Да, понякога се изисква и доста самодисциплина. Нали, на ти, ако си по-експанзивен и искаш да му изкрещиш в лицето на някой, че това, което е направил, е пълен боклук, ми изисква малко самодисциплина, нали, да, така, да въздържиш себе си и емоциите. Защото много често, между другото, ние оправдаваме черти на нашия характер, които са проблемни за другите, като някакво положително качество. Примерно, аз съм искрен. И щом аз съм искрен, аз имам правото да обиждам хората. И да казвам истината такава, каквато е. Ма чакай, ма това е твоята истина. Да, да, ама аз съм искрен. Нали така? Аз не искам да съм като ти американци. Още да те гледам в очите и да ти се смея, пък да ти мисля нещо друго. Или аз съм много емоционален. И в самия момент, когато ти кажеш аз съм много емоционален, едва ли не получаваш оправдание пред себе си и пред останалите да си показваш твоите емоции на воля. Без значение подходящи ли са, неподходящи ли са, дали някой ще се обиди, нали, или друг няма да се обиди. И много често, особено интелигентните хора, защото те имат много така повдигнато его, заради това, че са умни и са им вказвали в училище, в университета, на работа, нали, те знаят, че са умни и техният конфиденс е много буснат, нали, имат много такава голяма увереност. И социалното поведение го поставят като нещо, което е не чак толкова важно. Значи, аз щом съм умен, ти трябва да приемеш, нали, начина, по който аз комуникирам, работя или така нататък. И това всъщност работи само единствено, когато работиш в малка организация, когато си безумно незаменим. В момента, в който искаш да се развиваш, искаш да общуваш с много хора от различни сектори, от различни сфери, това тотално не работи. Просто почва да идва като бумеранг. И повечето хора, вместо да си кажат, бе, чакай, може би проблема е в мен, дай аз да видя нещо да усъвършенствам, те си казват, нали, тия новите, дето идват, са лиглювци, нали, поколението Z, тя приятелката ми е прекалено чувствителна и не ме разбира, шефа ми е тапанар, нали, той не ме разбира. И още взето така, другите са виновни, ама аз съм си прекрасен. Добре, как се подобрява това нещо? Мисля, аз едно нещо, което го научих, то между другото е сравнително много, не знам дали е качество или по-скоро нещо, което се причупя в мене. Може би до при 3-4 години аз бях много праволинеен и до голяма степен смятах, че щом аз правя нещо, значи това е правилното. Имаш хора, които са различни и аз казах, примерно, то не става, защото е различен. Обаче в един момент трябва да кликвам много за това, че всъщност аз уважавам супер много различните хора, просто аз ги нямам тези качества, които ги имат те. И всеки с неговата си лудост всъщност прави нещо, което е готино и аз му се кефя, че го прави, защото аз не съм по този начин. И защото не мога да бъда по този начин, пък той е успял. Така. И по какъв начин ти реално, когато имаш такива хора, примерно, които с голямо его вярват супер много в себе си, и в това, което правят, се прави и така нататък. Как децика може да се кооперира с такива хора? Може да се кооперираш. Сега, ако говорим за теб самия, като изградиш качества, които са, да кажем, емпатия, баланс, преговори и така нататък. Но тези самите хора как могат да подобрят поведението си? Само единствено чрез кризи. Аз
съм голям привърженик на тази теория, че човек наистина личностно израства единствено и само чрез кризи и лични проблеми. Единствено и само тогава. Или пък, когато правим обучения, особено на хора, които не искат да се обучават, защото във всеки един екип има такива. Особено, когато става въпрос за комуникация. Значи, там е на... Говоря за IT екипи. 20% са да, искам още. Нали? Те е вечно ученолюбивите. Едни 60% са ми, дай да видим, може би пък нещо. Нали? Мога да науча. Едни 20% са тотално анти. Нали? От типа на... Аз винаги казвам истината, пък останалите ми се обиждат. И тук нещо, което съм забелязала е, че тези последните 20% почват да се променят единствено когато лектора чрез сторителинг или въпроси или дискусии разказва толкова много моменти и проблемни ситуации, така че може по някакъв начин да се свърже емоционално с тези хора. Така че те тази ситуация да я пренесат с някаква своя емоционална травма. И чак тогава им се отваря съзнанието, нали, за нещо. Но това с, нали, различните характери и екипи е много голяма тема. Много голяма тема. Моите наблюдения, това, което съм видяла е, и тя е психологията, нали, казва така, 20% от хората са просто много тегави. Просто си тегави характери поради някаква причина. И примерно менеджерите, като рекрутват и питат и искат съвет, моят съвет винаги е, има други 60%, които са много окей хора. Тоест, ако можеш да не взимаш от тия 20% проблемните, които ще изтискат, не знам, как някаква черна дупка, вниманието на хората около себе си плюс твоето, просто не го прави. В смисъл, лиши се от тяхното присъствие. По-голямата част от хората са наистина адекватни, готини, са всеки с психопатиите си, нали? Но, общо заето казано, те може да нямат кой знае какви лидерски качества или какви, кой знае какви комуникационни проблеми, но не са проблемни. Те имат нужда от добър менеджмент, имат нужда от добра организация, от ясно зададени задачи, нали така? От ясна йерархия, да няма организационни казуси и проблеми, които да ги карат да мислят екстра, защото те тогава изпадат в ступор. И когато на тези хора ти им дадеш много добра среда, ти просто виждаш как те разцъфват. А тези 20-те проблемни, и ти при интервю можеш да го разбереш кой какъв е, на него каквато и среда да му дадеш, той ще я отрови. Каквато и да е. И всъщност, реално погледнато, това си представете, имате една невероятна нива, вие йорете, поливате, торите, нали, всичко правите вътре, посаждате си реколтата и пускате плевели. И то плевел, той винаги какво прави? Той се бори за да вземе възможно най-много ресурси. И добрите градинари знаят, махат плевелите, за да могат останалите да покълнат. И разбира се, има едни 20% семена, които където и да ги хвърлиш, да цвика на пясъка да ги хвърлиш, те пак ще покълнат. Но в повечето случаи това са лидери, менеджери, предприемачи. И затова много често менеджерите казват, ма не могат ли моите хора да са като мен? Аз казвам, ми не могат, защото те ако са като тебе, те ще бъдат на твоята позиция. Нали? Те също ще са менеджери, лидери, предприемачи. Тук, нали, може би най-основната задача на всеки един менеджер е да създаде възможно най-благоприятната среда за неговия екип и да разкара плевелите. Не си заслужава. Аз съм в момента абсолютно твърд привърженик на това. Който и какъвто и да е велик специалист и така нататък, ако той не може да сложи благото на групата пред своето собствено, а в повечето случаи то дори не са някакви лични интереси, в повечето случаи са някакви емоционални изблици или реакции на някакви ситуации, т.е. ако той не може да си управлява реакциите заради благото на групата и не осъзнава, че пречи на групата, той няма място там. Аз мисля, че това е малко българската народопсихология, нали? Все на мен да ми е добре, защото никой няма да се погрижи на мен да ми е добре. И затова аз трябва да отида и аз трябва да си се погрижа, нали, да си го взема. Доста добра логика има тук в това, което казваш, и много ми харесаха и сравненията,
които даде. Понеже времето ни напредва, аз да питам някой дали има въпроси. Те ядат какви въпроси? Се знаме. Не ги чувам да ядат, а мириш на въглен из наргиле, ама знам, че не от нашото, ами от едно от другите тук. Да, така ли, сега е момента да питате. Всякакви Нека теми, да които... почна аз. Давай. Аз се казвам Валентин. Аз въпросът нямам, беше страхотен ивент. Просто съм да Привет, благодаря Валя. от мое име и от името на нашия екип. Беше ни много полезно. Благодаря ти. Добре, някой все пак с Ето, въпроси, Валя, са някой... социалните умения. Видя, че има неловка тишина. Виждате колко добре направи комплимент по възможно най-добрия начин. Аз мисля, че сме готови, Марти. И аз така... А, Ицо се включи. Добре. Здрасти, Ицо. Здравейте, да. Аз съм Христо. Приятно Привет. ми е. Когато спомена за тестовете, когато търсиме нови кандидати за работа, горе-долу можеш ли да ни насочиш какви въпроси представляват тези тестове към самите кандидати? Да, аз може би не се изразих правилно. Нямам предвид тия тестове, които ги правят за логично, за каква личност си и така нататък. Аз лично мисля, че те са малко устарели, защото много хора са минавали всякакви такива. И честно казвам, не съм и даже много сигурна дали практически работят. Тестване имам предвид, че човека, когато и преди да го наемам, му даваме практична задача и след това в момента, в който го наемам, веднага го хвърляме в дълбокото. Тоест, тестваме го дали може да свърши работата. Аз знам, че много HR-ки използват примерно на Myers-Briggs 16 личности, 16 personalities. Той е безплатен, даже може да си го направите. Да, точно това ще я те питам, между другото, за Доста персоналностите. любопитен е. Диск модела, но той е доста скъп, той е като Myers-Briggs, само че те там са 16, пък диск са само 4, нали, основно. Същото е. Много HR-ки правят Human Design. Сега ще ви кажа. Значи, 2017 година с нас се свързаха едни пичове и казаха, искам да правя един курс Human Design за бизнеса. И аз казвам, Human Design за бизнеса, те ще пуснем Human Design за бизнеса. Преди да пуснем курс по Excel, който също тотално ме изненада, но това до ден днешен беше най-продавания бизнес курс в Тренинг Академи за цялата ни история. Представяте ли си? Пълен шок. Вау. Значи HR-ки от всякакви компании в Human Design за бизнеса. Значи някъде могат и да не ви го кажат, но е голяма вероятността да ви тестват. Нали? По дата на раждане и така нататък. Марти, като каза Human Design, знаеш ли, моят Human Design всъщност, ако... много е важно как се интерпретира. Ако някой го види, ще каже, тази жена няма никаква енергия, мисли само за пари, общо взето, и от нея нищо не става. Сериозно, там има едни мотори, едни, нали, така нататък. Мач, ако друго интерпретира, ще каже, ето, това е човек, който всъщност обича да си почива, обаче е много предприемачески насочен, нали, много креативен. Така че този тип тестови неща, говоря като е за личността на човека, интерпретацията е изключително важна. И без да си поговорил с човека, без да си го видял в различни житейски ситуации, примерно без да го попиташ, да кажем, имаме такъв казус. Ти какво би направил в този казус? Или представи си, че има еди каква си случка в екипа. Нали, ти какво би направил? На интервю за работа, даже мисля, че такъв тип въпроси с представяне на някакви реални ситуации, да видиш този човек как мисли и как би действал, според мен са доста по-адекватни, отколкото правенето на психометрични тестове и така нататък. Има много. Има и за лидерски качества, и за какви ли, нали, какви ли не. Но мисля, че контекстът е много важен. Защото данните без контекст нищо не значат. Примерно аз съм висока 1,60. Какво е това? Нали, какво означава? Ако отида в Швеция, ще бъда ниска. Ако отида в Тайланд, може би ще бъда висока. Затова винаги данните, за да се интерпретират и да дават стойност, трябва да има някакъв
контекст, в който се използват. Малко ми беше Много дълъг благодаря отговор. за отговора. Не знам дали ти послужи. Да, получих някаква яснота. Благодаря ти. Моля. Аз много обичам дългите отговори, защото става все по-интересно обикновено с самия отговор и изникват още теми. Добре, има ли още някакви въпроси? Някой да се престраши? Здравейте. Само да кажа, че беше много полезно и трябва по-често да си правим такъв lunch and learn с Берджи. Ама винаги може да ме поканите, само без накилето. Но вижте сега на пица, на разни други неща, Доминос не отказвам. Добре, имаме го предвид, взимаме си бележка за следващия път. Да. Роска? Съседи сме, така че... Ами ясно е напред да благодаря, наистина беше много полезно и интересно като информация. Моят въпрос е за проблемите 20%. Да. Всъщност как бихме могли да ги разпознаем още по време на интервюто, така че да не се стига до последващите етапи? Да, как може да ги разпознаем? Сега, те реално не са 20, всъщност са около 15-тина. 5% от всички хора са социопати, 15% са нарцисисти. Като те 5% социопати, те са и нарцисисти. И трябва да потърси, имаше едни такива характеристики в нали, психолозите са дали, но най-кратко какво да търсите? Човека има ли особено мнение? Тоест, когато говори, използва ли много да, но не е така. Нали? Тоест, ако той е такъв, как да го нарека, и много, изключително много вярва, че е прав и че е той, това би било, нали, първа индикация, че с този човек трудно се комуникира. И затова е хубаво и в интервю, нали, може от време на време са не да му задавате такъв тип провокативни въпроси, но аз съм видяла, че чрез казуси, случки, нали, като го пита как би решил еди каква си ситуация или твоето мнение по еди какъв си въпрос, може да видите тази черта. За екипа винаги е хубаво хората да могат да бъдат диалогични. Какво означава? Да могат да видят другата гледна точка. И естествено, по белезите на речта, вие може да видите какъв начин, нали, човека мисли. Нали, пак да се върна, първо нещо, следете дали използва много това е така, това винаги е така, никога не е така, аз така мисля, не, абсурд, глупости. Нали, това е първо нещо. Второ нещо, вижте език на тялото, белези. Как човека ви гледа? С каква позиция на тялото? Усмихва ли се? Нали, изслушва ли ви? Има ли зрителен контакт? Чувствате ли се комфортно около него? Или се чувствате атакувани? Между другото, това са белези, които много лесно можем да ги видим, ако в комуникация се научим да си слушаме тялото. Защото, нали, тя комуникацията минава на различни нива, т.е. вербално, интелектуално и език на тялото. И сега, като много неща искаме да кажем, или пък, как да кажем, искаме да вземем много информация, много често ние се фокусираме само върху думите и кой какво го казва. Но тя комуникацията в най-чистия си вид е като при малките деца. Виждали сте, нали? Ако нямате. Предполагам, че сте млади и нямате малки деца на 2-3 години. Те всичко искат да пипнат, да го сложат в устата. Нали? Всъщност, биологично ние така сме създадени да комуникираме с тялото си. И при разговор и при интервю просто се отпуснете. Между другото, има такива техники, които могат да помогнат. И се опитайте да възприемате цялата информация. Тоест, чувствате ли се комфортно ако този човек е около вас? Ако ви напряга, ако усещате, че сте таргет, много често те имат един такъв поглед, дето се прицелват. Ако не може да ви гледа в очите, ако постоянно си търси някакви такива стимули. Има и такива хора, нали, които гледат навсякъде, но не във вас. Това е проблем. И трето нещо, макар че сега знам, че ако го кажа на IT-та, те веднага ще почнат да му обстрелват как не е така. Външният вид е много важен, между другото. Тук приемам различни мнения, нали, от това как е много важен до това как изобщо не е важен. Но външният вид,
дали си стресан, дали си чист, дали си с подходящи дрехи на това интервю, нали, не прекалено официален, не с флип-флопъри и така нататък. Дали си как да кажа, дали си се постарал да изглеждаш прилежен? Навреме ли си? Дали пък не е по-добре даже да си 5 минути по-рано? Разбирате ли какво? Тоест, с поведението си да покаже дали се е постарал да направи добро впечатление. Тия 20% бурени, тях не им пука дали правят добро впечатление. Разбирате ли, те са толкова нарцистично насочени, че те смятат, че по право хората трябва да ги харесват. Останалите 80% от хората, те се стараят да направят добро впечатление. Било то с усмивка, с комплимент, с това да покажат уважение. Може би тези три неща са най-важни. Отговорих ли ти? Върши ли ти работа? Да, много ти благодаря и ще се опитаме да го приложим и при нас. Супер! От сега нататък максимално. Да. Има, по принцип аз може би така неумишлено и гледам част от тези неща. Между другото, аз съм един от хората... Ти си лидер, няма как да не ги гледаш. Смисъл, дали... как да кажа? Дали се фокусираш върху тях или не, абсолютно нормално е. Да, ние сме имали много скандални интервюта за работа, между другото. Едно от любимите, той Боби, не знам, май не е в кола, ние не го виждам. Но с Боби правим едно интервю с един пича, който е в Англия. Ага. И той е завършил тук в България някаква специалност, след това учил програмиране, съответно по различни места. И ни го пускат като recommended кандидат. В смисъл обикновено това означава, че те си казват, той наистина е добър, направили само някакво интервю. Ага. И започваме интервюто с Боби. И той само стои, говорихме с него, казахме да дойде, той каза, че не можеш да извън България. Аз мисля, че някаква почивка нещо от род. Да. При което къде си, той ми в Англия. Аз казах, колко яко, дай ми интервюто на английски. И той само стои и вика, ми то по принцип няма да ми е особено комфортно. И аз вика, що бе, нали си в Англия? И той ми да, аз дойдох тук да работя и да понуча езика. И аз викам, добре, дай ще тестваме колко се научи. Той ми да, аз в писане само съм добър. Много трудно ми е да говоря така и да слушам другите хора какво ми говорят. И това интервю приключи буквално в рамките на 5 минути някъде, защото просто нещата почнаха стават абсурдни по-абсурдни, включително печагата беше отишъл да бере ягоди в Англия. И съответно аз съм в някакъв такъв, мисля, в някаква ситуация, в която уж той е завършил нещо, обаче явно не го е завършил сам, някой не помогна да си вземе нещата, защото виждам много качества, които не са типични за хора, които са от нашия сектор и които могат да бъдат успешни. И така ли, тъй, имало е такива случки. Другото, което някой път да дойде 30 минути по-рано за интервю, това също ми е малко скандално. Абсолютно защото, скандално. Защото ако са 5 да. Минути, файн, 2 минути, файн, ама 30 минути по-рано дойдеш и да стои да ме чака, защото аз съм някакви други срещи. Марто, както закъснението, така и прекалено ранното ходене също е проява на уважение. Тоест ти не уважаваш времето на другите хора. Не е случайно, има определен час. А, това относно за времето ще ви е много важно. Това е един от най-големите източници на проблеми, между другото в екипите. Неосъзнаването на времето. Тоест някой идва, случва ли ви се да каже, дайте питам нещо за 5 минути. Случва да, ли ви се? Обикновено хората идват така при мене. Обикновено, обаче това никога първо не е 5 минути. Нали така? Никога! Никога не е 5 минути. Особено когато си в Open Office, те смятат, че само защото си им приятел, колега на съседното бюро, ти по презумпция трябва да спреш това, което ти правиш в момента и си се фокусирал, нали така, достигнал си до, нали знаете тая точка на ма, о боже, сега ми изчезна. Още взето за аналитичните професии, термина ми изчезна. На един румънски, той е страшно известен такъв психолог, ресърчър, трябва ти 40 минути, за да влезеш в лола, нали, в потока, където общо взето работиш 20 пъти по-бързо, отколкото първоначалните 15 минути, докато се съсредоточаваш. Има такива хора, де смятат, че техният въпрос е по-важен, нали, от това, което ти правиш в момента. Или ти казват, да, не се притеснявай, ние до петък ще пуснем релиза, идва събота, неделя, то още не е готово. Не иди до кога си, аз ще оправя еди къв си бък, идва нещо, но то още не е готово.
Просто уважението на времето и концепцията за време, имайте го предвид, колкото по-големи ставате, много е важно. Много е важно. Там самодисциплината е огромна. И даже аз това давам съвети на компании, с които работим, да си измислят някакъв такъв установен кодекс на поведение относно комуникация и време. И това нещо много ги спасява, между другото. Едни клиенти казаха, добре, значи от сега нататък, като видим, че някой е със слушалки, не го питаш, дори да си в open office. Значи той се е съсредоточил. Не го питаш, не го прекъсваш. Едни други хора си направиха такива, сещате ли се, светещи от типа свободен съм, не, зает съм. И бяха неонови, някакви супер забавни, нали? И си оказваш, като си свободен, т.е. вършиш някаква работа, която могат да те прекъсват, идват и те питат колегите. Зает си? Не. Аз си мислих дали да направим практика за срещите, защото в някакъв момент имам много срещи, да сложим просто един window примерно от 3 часа, когато може да се правят свободно срещи и вече да имаш останалите часове, примерно да знаеш, тогава не би трябвало да има срещи, да можеш да се съсредоточиш. Супер идея. Супер идея, добре. Особено за вашата работа. Това може да е полезно да го задействаме. Да, това е пак това нещо, нали, да можеш да си превъзмогнеш своя импулс. Аз имам нужда от помощ. Да. В името на уважението към твоя колега, който той в момента прави нещо. Разбирате ли? Това ни е много вътре вкоренено. Това, че аз съм по-важен в този момент от някой друг. И тъй като ние сме готини хора, естествено, че ще помогнем. Сега някой идва и те пита някакво нещо. Са, нали, българи сме. Ако бехме шведи, ще му кажем не съжалявам. Или тотално да не го отразя. И това да не повлияе на нашето приятелство, ама на Балканите все пак така искаме да имаме някакви социални връзки. Ами супер, понеже стана доста време, вече час стана, 15 минути минаха супер бързо. Вержи, много ти благодаря, че ни беше гост в Lunch and Learn. Моля? Беше изключително Аз интересно. Аз въпрос, добре, давай, Ники. Аз ви казах, че много обичам да говоря, само не за себе си. Аз съм Ники Ковачев. Това, което разбрах е, че нямам шанс да си намеря работа по принцип и май не съм за тази компания. Това е първото. О, и второто, Ники! Споменахте, чакайте малко. И второто споменахте, че впрочем искам да питам, може ли менеджер да стане работник? Това ми е въпрос. Тоест от менеджерска позиция да отида на, да кажем, джуниор, синьор позиция, като част от екипа. Да. Експертна позиция. На джуниор позиция. Ми каквато сега се чувства комфортно. Между другото, Ники, надявам се, че първото го каза на шега. И смисъл, щом го казваш, най-вероятно се шегуваш. Не се шегуваш. Но аз съм виждала много примери, в които, да кажем, хора, които са експерти, не се чувстват комфортно като менеджери. Защото ролята е различна. Тя изисква много други неща да се правят. И между другото, не винаги кариерното израстване трябва да минава през, нали, тая стълбичка нагоре. Няма нищо лошо. Имам и колеги, дори хора в моя офис, които от менеджери са ми казвали, не искам, не ми харесва, не се справям добре и искам да се върна да си правя това, което, нали, по принцип съм си правил и се чувствам комфортно. Така че, нали, на втория ти въпрос, няма абсолютно нищо лошо, даже ако човек така се чувства по-добре и е по-полезен и на организацията и на себе си, защо не? Да си менеджер не е лесно и всъщност не винаги, нали, необходимо. Пак казвам, в зависимост от характера на човека. Много често и ролите в организацията, нали, различните характери си пасват за различни роли. И човек трябва да прави това, което го кара да се чувства най-добре. Да, така е. Да. То частично и при нас го има и другия кейс, пък в който аз в един случай или съм CEO или съм CTO, обаче когато трябва да се върши техническа работа, трябва малко да мина в друга позиция, примерно да почна да пиша код. Да. Защото независимо това каква е началната йерархия, просто трябва да влезна в друга позиция. Даже дет си казва, като помагам на някой, той си знае каква е моя картинката, аз просто влизам да му помогна. Да. И тогава този човек става като тип менеджер на мене,
Независимо, че аз чисто иерархично съм в много по-висока позиция. Просто Така трябва е. човек да е флексибъл според мен и да знае къде може да помогне и да си Аз знае, при... че Да? някой прави определени неща. Аз примерно сега много рядко правя обучения, но когато правя обучения, Нели ми е шеф. И тя ми дава задачи. И ми казва, това ти е програмата, това ще правиш, искам да ми направиш презентация за това, искам да ми направиш презентация за другото, тук не си се справила добре, допълни още. Да. Ами, добре. Отново ще започна. Благодаря много за участието в Lunch and Learn. Надявам се скоро да може да направим още нещо. Може и ти да си поизбереш някоя тема, въпреки че сегашният формат също беше много готин. Но може да, ако ти е нещо интересно, искаш да презентираш нещо при нас. И специално ще взема Доминус пица или пица лап, в зависимост от това, което ти харесва повече. Ние ще поканим вече на място да може да направиш идеално. Супер. нещо Може да интересно. Може да някакви провокативни игри. Може. Благодаря ти много, Вержи. И пожелавам хубав и успешен ден на Мерси. Теб и на всички. За всички, които ни гледат в YouTube, ако това, което правим ви харесва, можете да ударите един лайк, може да ударите един subscribe, може да ни пишете и коментар. Ако нещо не ви харесва, пак може да ни пишете коментар и кажете какво не ви харесва. Така, благодаря много. И до следващата седмица.